Игра на имена. Приятно решение се получи. То това са 6 задачи. Тук можем да видим, че с два неснати цикъла имаме един while цикъл, в който имаме един for. Така, можем да преминем към следващата, която е The Most Powerful Word. И нека да видим, мисля, че си изтеглих, да, най-силната дума. Това ще го изключа, съответно изтрия от миналата задача. Имаме задача, която е най-силната дума. За лора думите притежават голяма сила. Тя те моли да измислиш алгоритъм, с който да откриеш коя е най-силната дума. До получаване на команда End of Words. Ще се чете от конзолата думи, за да се открие силата на всяка една, трябва да се намери сборът от ASCII стойности на символи, от които се състои думата. Ако започва с гласна буква, тук са изброени или техните еквиваленти главни букви, полученият сбор трябва да се умножи по дължината на думата. В противен случай да се раздели на дължината и да се закръгли до най-близкото число надолу. Значи тази задача е същата като миналата, само че там ги сравнявахме ASCII стойностите на всяка една буква. Тук обаче това, което ще правим е, че ще ги събираме. И съответно ще направим проверка. Ако започва с гласна буква, т.е. някоя от тия, полученият сбор трябва да се умножи по дължината на думата, в противен случай да се раздели на дължината и да се гъргли до най-близко до число надолу. Което е чудесно. Нека да видим. Значи имаме while цикъл, който съвършва до end of words. Тоест word равно на input. Тук веднага казвам, ако word е различно от какво? Word е различно от end of words. Така. Сега. The most powerful word is ери коя си, ери колко си точки. Тоест тук ще кажем most powerful word. Ние знаем още коя е. И тук ще кажем most powerful word. Помни си скоби какво ще го значи. Примерно score. Points. Мисля по points е равно. Абсолютно същата задача като това. И хващаме думата. Сега, тук имаме ето това нещо. Ако се намира в някои от тия неща. Това може да се направи по много начини. Най-лесният начин в момента, според мен, който би ви бил на вас, е да го направим с string. Съответно, за да го направим с string, трябва да го напишем. Примерно ще кажем letters double. Тук е double T. Това ще го сложим така и ще видим какво се случва. Казано ни е изрично, че или тези букви, или съответно техния еквивалент на големи. Сега това може да се извади от тази таблицата като цифри. Можем да го извадим от стрига автоматично тези големи букви, но ние казахме, че ще ползваме подхода, който е най-лесен за разбиране, поне според мен, който в случая просто ще направим един стринг, който ще съдържа в себе си тези гласни букви А, Е, И, О, У, така нататък, малкия еквивалент, нали, малки и големи. Сега, другия вариант е в смисъл, варианти тук е това нещо как да се направи безброй. Най-лесният според мен в момента, който ви е на вас да разберете е този. Правим един стринг, който ги има всяка една от тези букви гласни, за да може да провериме дали буквата е вътре. И да направим съответно какво трябва да се прави. Така, хванали сме буквата, като сме хванали буквата, трябва да въртим през нея. For letter in word. И тук се прави следното нещо. Да пишем current word for words.
Правилно, виждаме, че логиката е абсолютно същата като в предходното. Значи подават ни първата дума, която ние ще вземем. Сега. Current points. Current word points. Тоест тук трябва да кажем, че това е равно на орада от буквичката ни, за да можем да го вкараме вътре. Тоест всяка една буква взимаме нейната ASCII репрезентация като цифра каква е. Като вземем нейната ASCII репрезентация като цифра каква е, вече сме извъртели и сме сумирали всичко, можем да отдойдем да кажем дали трябва да умножим или да разделим. Съответно ще кажем, ако да вземем първата буква от думата, защото нали тук ни е казано, че за да се открие силата, така. Ако започва с гласна буква, т.е. за да вземем първата буква от някакъв стринг, трябва да го направим това нещо, примерно, чрез индексация. Взимаме цялата дума и казваме на индекса 0, ако се намира най-отпред, ако това нещо се намира в буквите, които трябва да даваме, да отвояваме. Ако тази буква се намира вътре, съответно това current word points трябва да го умножим по 2, че беше, какво трябваше да се направим. Да се умножи по дължината на дума. Тоест трябва да умножим по дължината на думата, казваме len от world. Така. Ако съответно обаче не се намира, съединявам се, какво трябва да направим? Трябва да се раздели на дължината и да се закръгли до най-близко цяло число надолу. Тоест тук ще направим така, взимаме това нещо, делим го това нещо, най-близко цяло число надолу е integer. Или може да ползваме и mat4. В случай не е необходимо да импортваме mat4, можем директно да ползваме integer. Т.е. взимаме точките, делим ги на дължината на думата и го обръщаме на integer, за да може да е до най-близкото цяло число надолу. И с това нещо се приключва. Като се приключи с това нещо, трябва да проверим дали current word points е по-голямо от most powerful points. Ако е така, съответно трябва да ги вземем и да ги сетнем. Какво ще стане да ги сетнем? Името на думата се намира в Word, точките се намират в current points. И тук съответно се поема отново Word. И това е цялата задача. Най-накрая винаги да изпринтираме. Това изглежда да е на един ред, може би. Имаме да изпринтираме коя е най-силната дума, съответно с нейните точки. Тъй като тук имаме most powerful word, ето ти most powerful word и тук имаме точките. Можем да дойдем и да кажем most powerful point. Ето така. Би следвало по този начин, ако правилно съм добрал своето, да изкара most powerful experience 10 320, съответно ето тук, ако вземем това пък 1372 it's. Реално какво се случва в тази задача? Правим си един стринг, който съдържа тези съгласни букви. Тези съгласни букви ги направихме малки и големи, което е чудесно. Съответно, това вече като го имаме, минаваме през всяка една буква в... Ето тук ще сложа една кола. Минаваме през всяка една буква, която се намира в тази дума. Ето първата дума е but. Ето въртиме с for цикъла от цялата дума but. Хвалиме думата b, правим нейната орада стойност, или това 66, следващото е u и виждаме тази стойност. Проверяваме дали на but първият character, първата буква е съответно в тези съгласни тук горе като стринг. Ако е вътре, ще го умножим по неговата дължина, ако не е вътре, както е в случая, ще разделим по неговата дължина и ще вземем най-малко число надолу. Тоест, ето тук ще разделим това 299 и ще получим колко? 299, получихме 99.
Нали, защото се дели на дължината на бът, което е 3, демек 300 делено на 3, да. И по този начин за всяка една буква и за всяка една дума, нали, минаваме и правим тези проверки. На пръв поглед може да изглежда малко сложна задачата, но реално виждаме, че няма нищо сложно в нея. Другия вариант, казах, че това нещо може да се направи по безброй начини, но този е най-лесния и с basic знанията не би следвало да ви затрудни да го разберете като. Защото знаете и оператора, знаете как се проверява стринг, дали има нещо, дали има равно и това нещо е с индексирането. Мисля, че по този подход би следвало да не изпитвате затруднение да го разберете. Следно идваме тук на Python, даваме хоп, да видим какво се случва. Имаме няколко грешки. Сега, една грешка, която веднага се сещам, дето може да се случи, ето тук да е и равно. Защото друг вариант няма, но нека да прочетем условието. Тоест тук да сложим и равно. Да видим дали е от това. Напълно възможно е нещо съвсем различно, аз да съм изпълнил от условието, което явно е така. Нека да видим. В противен случай да се раздели на дължината и да се закръгли до най-близкото число надолу. Значи имаме така. Ще чете от думи. За да се открие силата, така трябва да се намери сбор таски стойностите. Това нещо го правим. От които се стои думата. Ако започва с гласна буква А, О, И или техните еквивалентни главни букви, получения сбор да се умножи по дължината на думата. В противен случай да се раздели на дължината на думата и да се закрили на най-близко цялото число надолу. Така, ами аз тук това, което правя, мисля, че е точно то. Чакай да видим са А, Е, И, О, У, и Y. Техните еквиваленти. Дело на дължината и закръглявам надолу най-близкото цяло число надолу. В противен случай да се раздели на дължина, да се хвърли най-близко цялото число надолу. Трябва тук нещо интеджера да играе, но не мисля, че би следвало да има проблем с това нещо. Сега тук... Добре, може да пробваме да кажем mat. Тъй като ще закриваме надолу, казахме, че е for. Ние до сега не сме го използвали в интерес на истината. Се закръглявахме нагоре, но това е mat for. Мисля, че тук е проблема. Нека да видим. Защото mat for и integer, освен ако не са отрицателни числа, работи по един и същ начин. Да, ето проблема. Проблема е някъде другаде. Което е интересно в случая. Да разберем. Нека да видим пак. Най-силна дума да получава на команден двор ще се чете от конзолата думи. За да се открие силата на всяка една, трябва да се намери така. Започва с гласна буква А, Е, У или техните валенти. Получения сбор трябва да се умножи по дължината на думата, в противен случай да се раздели на дължината и да се закръгли на нагледството само долу. Интересно, защото аз не виждам какво сме направили, но нека да погледнем тук какъв реално е проблема. Евентуално. Имаме думите, имаме integer. Да. Аз не виждам да има нещо, което да не сме го направили в нашия код. Единствено, че тук орадъто не е на integer, но това не има как да е проблем. То връщаме проблем. Като гледам преди като съм решавал,
Това съм решил по някакъв начин. Тук съм го обърнал на integer, което не е необходимо, но реално е направено. Да. Добре, нека да видим. Не мисля, че е възможно да е от това, в крайна сметка. Но пък 3 грешки... Да, не е това. Какво може да е? Това ми е интересното. Да видим. Големи, малки букви. Сега да го направим на този принцип, тук където съм го бил направил, но не мисля, че и това е проблема. Така. И тук е също world 0 и letters double точка. Или беше upper по-скоро. С upper го правим на големи. Така. Нали, или едното, или другото, но и това не мисля, че е така, защото няма лойка. Така. Добре, нека да видим. По-скоро нещо... къде да е нещо? Това ми е странното. Това е било. Значи, големите букви съм ги бил изял по някаква причина и не е правило проверките коректно. Въпросът е защо. Я да видим. Е, И, О, У. Тук някои от тия букви е реално. Това е странно. Сега ще погледнем. Не хващаше, че е голяма, че буквата е голяма. Тук реално това, което направихме, взехме този стринг. Вариант, който може да има е да има ето този символ или спейс за първо и да криви. Да, това е вариант. Ако има някой от тия двата символа, така как съм ги разделил с запетайка, затова криви, най-вероятно това прави тест. Тук е това, което сме направили. Реално правим един стринг. Ето това е с малки букви и тук казваме на Python да го обърнем в големи букви. И в целият този стринг дали се намира тая първата буква. И реално, вероятно, има някакъв тест, който името е или има запетая, или има спейс и криви резултат, защото го дава правилно и ето тук се умножава. Но да, видяхме го това нещо, направихме го и с това нещо приключваме реално изпита от Programming Basic Online 6 и 7 юли 2019 година за Python, като добри решения чисти направихме. Надявам се да са ви полезни и до нови срещи!